Здравейте хора, аз съм Иван Стар и днес, както виждате, игра Clash Royale и съм подготвил няколко честа и ще ги отварям. Започвам с първия фри чест. Gold, Giant и Гоблини. Втория Gold, Джемове и Хогове и 10 мортъра. Голден честа, Gold, Knight, Ice Spirit, мортъри и 4 елексир колектора и краун честа, Gold, Gems, 5 Royal Giant, 22 мини Норда, 41 Барбериана и 8 Хог Райдера и Giant честа, 2000 Gold, 14 Tombstone, 17 Фурни и 273 скелета. Това смятам да е епизода. Ще изиграя една битка и ще го приключа. С какъв ли ще се паднем? Левел 10. Малко забива. Ама и на него му забива. Правя му пъш. И той има принцес. И гоблин има. Вземам му тауърката. Не аз вземам. Искам да ви кажа, че искам да ми напишете игри, които искате да играя и в коментарите. И не забравяйте да се абонирате за мен и да лайкнете клипа. Трите игри, които бъдат написани в коментарите най-много пъти, ще ги снимам. Тук много ретарско го направих. И сега ще ме смачка. И сега добре бие по него. Ми ще ме бият. Това е. Пак доста спорна битка. И заби интернета.
Не, не! Би ме. Би ме. Хора, това беше от този клип. И както ви казах, не забравяйте да се абонирате и да напишете в коментарите игрите, които искате да играя. И чао!